част. Как се казваше? Сезон 2. Не ми се бяха за мен неща. Млъкни бе! Сега правя, нали, видео. Кой тук? Не. Остани ме! Не. Не! Мария! Добре! Щупи се кръга. Моля, не, моля, ти ме изчиствам. Мога ме страх. Какво? Мога ме страх, сама да си ходим никога. Чуй. Не. Не ме страх. Маркоман. Благодаря ти, айде в болница. Хей! Не, моля! Няма да игра. Добре, айде. Отворих ти. Айде. Ела, следвай ме. Ела бе, на тук горе. Чака чука. Бат нас паки тука. Аз съдък. Чао. Айде, ела да се качим в колата ми. Къде си? Къде си? Ти пък къде си? Дай бе. Чака чука. Бата нас паки тука. Ето ме. Айде. Хайде, мамо. Не. Ама облечи се, де. Не, няма ти да караш. Махни се. Не мога да се правя пак. Айде, ела да караме колела. Добре, сега. Ела да видиш. Ена, тук са къщите, ела. Ама сложи си такова, бе. Колело си направи. Добре. Изчакай. Спомняш си ние, Людмила? Ама най-отпрете. Абе, Мария, най-отпрете. Чакай, не. Къде си? Къде си? Бъп. Натисни тук. По-бързо ще бъде. Айде. Бе! Тише си ми, бебето. Не. Зря да ме тодя поне един път и да ми си, бебе. Чакай да изберам къща. Мария, махни се. Махни се да не те направо долу под водата. Ето. Чакай, ела. Бе, ела. Чакай. Къде е къщата? Какво? Къщата къде е? Слапай си. Ето я. Сигуха. На кой къщата? Моята! Тази ли къща искаш? Да. Добре. Айде сега се облечи. Що? Грозна ли да бъдеш? Ела да ми гледаш къщата, аз вече тая я гледах. Хайде. Не бе, Мария. Чакай. Заключих. Не. Ама ела, дай ми ключове, бе. Дай да видиш как. Моля, не искам. Моля те, Господи.
Аз вече ти дадох ключове. Айде, ела в моята. Тук има... Това е много сладка кошчичка. Айде, ела първо отзад. Къде си? Къде си? Мария! Айде отпред. Не толкова силно не трябваше. Кой е това? Напри да видиш кой е това. Камерите. Ето ни, виж. Качи се нагоре при стълбите. Знам, да. Но. Но има спалня. Знам. Къде? Ето си. Добре, искаш ли тук да живееш? Не си мисля. Добре, айде първо да се облечеш. И ти махнем косата. Нова коса. Аз ще си избера коса. Има само кафяви. Кафяви? Да. Аз сега си лагам, скъпа. Искам сега да се обличам. Добре, аз си лагам. Но, например. Какво? Искам да се обличам сега. Ама първо пижама. Ти трябва да спиш сега. Да. Като моята. Но може и ти да ме изпратиш. Хайде бе. Изпрати ме. Да чакай. Ти имаш такъв пижама. И сега лицето. Това ли лице ти харесва? Не. Като твоето. Това. Като твоето. Ама не знам къде го намерих моето. Да, си знам. Но по мен ми е страх. Що? Аз искам да излезна. Що? Искам да вънка. Що да е страх? Добре. Айде, отвори. Какво правите, мама? Дойде мама, седни на Никой е тук. Ходите си вътре. Прави ли си? Я кажа на тати какво иска да спра. Мария, дай дай чехлата. Сейбо да има Дай го и аз малко. Шалилан. Ема на боката сутаха. Коха бе. Имаш тикток, не Ай можеш съргяс, фейсбук. пак на харита Това усака. е... Нали? Другата къде скочи сега. Абе да ето и кебабче има. Абе, айке салата да. Мария, бе. Сломай. Кабелите ча. Кой? Къде си? Кербеске сами чекаха. Не да садиме да гледам му телефоните. Ето го то. Кремиш има ли? Това се Мария. Дали кремиша? Жал е? По... Шо готово стига тук сега. Тучи не стоило, тучи не стоило за това. Ама, ке вечина, Как бой, играете се? Какво трябва да правим? Айде, айде. Чухариш, бе. пенса и кърпеска кера. Леко. Тяска царева не. Ама катовем те спен. Никой най. Ой, катова, ой, катка. Кате. Калке, стоила жалка. А, чакате керуна жал. Евао. Верно за станали перевето, вишне си прави майта. Ти мислиш, не прав, че тук тая ки стани. Верно помашка. Пенче.
Нема мърда. Къде тогава? Ме повече халка ти ли така? Методия, не ходиш такова. Макарони. Не, бе! Чакай, не викай, Сали. Не, бе. Buona, bocciano, prav, casto, prav, mandali. Tuli tobe. Сали! Za ухаво, чай. Остави ме. Сали! Тя не яде толкова. Бая! Тя не яде толкова. Сега ще кири баба Искаш ли такава? Мустаки. Найдо! Найдо! Найдо. Верно, и баща ми беше така. За кой? Лошано на. А, как твой? 7 годинки. Верно ли беше тати така? Найдо! После, нали, го виде колко е сам. Найдо! Сали! Че пак човече смо чучо, баро. Мария. Вода цикноли си, ором. Родня. Так светрите, че те са дебели. Значи шукот, джанабас, ек. Питуливо, ек. Джанес се кочеленца, шуко. Какво иска? Идва. Айде, кисъка. Абе, кой иска? Кой таксист Кирин? Той беше здравен хан и няма Ти имаш ли месенджер? движение много. Да. Той е хан, майката. Я да Спокойно. видим фейсбука ти какъв. Сега не искам да излизам. Ама как се казва фейсбука ти? Ангелина ли къде? Демек Не, то е старо на мама. но фейсбук ти Айде, разбирам излизай, майката педакора. справи. Трън, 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 трън. Как ще говорите? Старо месенджери, как ще е? От месенджера ще играете ли? Ама на таблета не мога. Баре, приятели. На телефона не може ли Бързо, играта? Мандеко, бързо, Заряно, бал. Дали ли батерия? А на Viber не става ли? А? На Viber. Аз я нямам. Типа няма Viber. Методия? Имам. Методия. 7 години. 7 години. Не, аз ще го напиша. Абе, Боджана, бе. Това робот ли Боджана. беше? Не каква робот се ромец, халкалки са ми. Това ти ли си, бе? Кача шафия му, но най-вече Стига, ма. Дай другата ръчка. Дай на баба Мами. За кой? Кой ли ти? Те хан. Нали?